Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното епизодче, което ще бъде малко по-различно. Както виждате, в момента се намирам в уча се. Не знам колко от вас знаят, но аз завърших тази година и лично този сайт ми е помогнал адски много. Тъй като не запомнях толкова лесно когато чета, плюс че когато чета уроци, доскучава ми, и случайно попаднах на сайта и разбрах, че той предлага видео уроци. Какво по-хубаво от това? Да си легнеш и да си гледаш екрана и едновременно с това да се учиш. Според мен това ви улеснява адски много, плюс че по-младите поколения предпочитат технологията пред книгата. Та, в този сайт това е комбинирано. Хем използвате технология, хем наносено сте взели книга. Като цяло регистрацията в сайта е безплатна, но ако искате да имате достъп до абсолютно всичко, тогава трябва да си закупите абонамент. Аз лично предпочетох да дам пари за абонамент, отколкото да ги давам за частни уроци. Погледнете само колко голям избор имам. Искам да направя едно тестче по литература. Само че не съм много сигурен какво помня, затова преди да започна теста искам да направя едно бързо преговорче. Нека започнем с първият видео урок, който е строеж на литературната творба. В настоящото видео ще ти покажа как е изградена една литературна творба. Гледай внимателно, защото няма откъде да научиш този урок, а е особено важен за тестовете. Той ще ти помогне да разбираш по-бързо, докато гледаш останалите видеа и анализираш литературните творби. Аз лично не съм фен на зубрането, при което знанията са краткотрайни, а усилията, които се полагат, губят ужасно много време и нерви. Направо човече се съсипваш и накрая за нищо. Затова е по-важно да намериш логиката, разбираш ли? Сега ще се опитам да ти я представя по възможно най-лесния и интуитивен начин. Целта е наистина да ти е полезна. Всяка една творба, независимо от нейния жанр, има заглавие. Нали така, започваме от заглавието. Заглавието представлява първия код за нейното тълкуване. Защо? Много просто. Заглавието поставя смисловите акценти, на които трябва да се обърне внимание. За да стане по-ясно, давам веднага пример. Веднага се досещаш, че стихотворението До моето първо либе е посветено на любимата или че Одата Левски на Иван Вазов е посветена на Апостола на свободата. Ами аз така леко се отнесах и си изгледах доста уроци и вече мисля, че съм готов да започна този тест. Ето че започнахме с теста и първият въпрос е: къде е ротен Христо Ботев? Без да се замислям, тук натискам калофер и продължавам към следващият въпрос. Втори въпрос. Цикълът Разни хора, разни идеали се състои от 4 пътеписа. Това е така, дори си спомням и някои от частите, а именно за лъжепатриота, за престъпника. Имаше някакъв помощник редактор, мисля, че и последното точно не се сещам как е, но то беше различно от останалите. Няма значение де, това не си го спомням точно, но натискам вярно и продължавам напред. Кое стихотворение не е на Пейо Яворов? Сенки е точно на него, Заточеници също, Стом, абсолютно, и Сиротна песен е на Димчо Дебенанов. Така че това е верният отговор, а ние продължаваме напред. Разпадът на добре уредения патриархален свят на българина е представен в Гераците. Тук няма какво да се замислям. Този въпрос просто мога да го отговоря и на сън. Наричан Иван Вазов майстор на късия разказ. Опа, грешка. Това е Елин Пелин. Така че това е грешно. Елин Пелин е майсторът на късия разказ. Кой е автор на Сън за щастие? Алеко. Абсурд. Вазов и при него е изключено. Останаха Пейо Яворов и Пенчо Славейков. Тъй като обаче Пейо Яворов преди малко го минахме и видяхме неговите произведения, съм убеден, че авторът на Сън за щастие е Пенчо Славейков. Кои двама български поети са част от кръга Мисъл. Тук тъй като имената им са близки и аз веднага виждам верните отговори, а именно това са Пенчо Славейков и Пейо Яворов. Също така, този кръг разполага с още двама члена и те са Кръстю Кръстев и Петко Тодоров. Кое стихотворение на Пейо Яворов е посветен на Тодор Александров? Тук си нямам идея. Затова просто ще се опитам да работя по метода на изключването. В градушка основното е, че природата унищожава целият труд на селянина, така че това го изключваме. То няма общо с Тодор Тодоров. Стон е посветено на Лора, и него също го изключваме. В Сенки споменът ми е, че сянка на мъж и жена не могат да се докоснат и имаше нещо такова, така че просто ще натисна Заточеници и се надявам да бъде верен отговор.
кои двама герои са от разказа на Елин Пелин за душница. Тук много лесно може да ги запомните. Те са Станчо и Стоилка. Имената са им близки и са доста лесни за запомняне. А пък ако знаете и как изглеждат, е тогава вече ще ги запомните наистина. Кои два факта се отнасят за Тимчо Дебенанов? Този въпрос съдържа два верни отговора. Едното го знам. Наричат го поета на града, тъй като той пише за града и за това колко е ужасен. Защото е самотен. И другото, естествено, героят му е бездомен и самин. Това е изи. То като се сетих за едното, веднага идва и другото. Продължаваме нататък. Цикълът Епопея на забравените се състои от 13 творби. Не, 12 са. Ей! Избери подходящата дума, за да допълниш изречението. Стихотворението Градушка е със сигурност не е балада. Ода не е, тъй като не възхвалява нищо. И елегия не е. Което значи, че остава поема. Помислих си, че съм на английски, защото шрифтът е малко странен. Не знам дали забелязахте, но доста от въпросите ги преминах по метода на изключването и силно ви препоръчвам и вие да правите така, защото е доста по-лесно. Свържи автора с неговото произведение. Имаме разни хора, разни идеали към брата си, Ралица и Кочо. Към брата си е точно над своят автор, така че просто го поставям. След което Пенчо Славейков е написал Ралица, Иван Вазов е написал Кочо и за Алеко остава разни хора, разни идеали. Попълни името на автора, за кого се отнася описанието. В разказа на Еди Кой си има една случка, ключово значение в тях има пейзажът. Тук да ме опиете, не мога да се сетя. Ужас. Окей, този въпрос ще остане пропуснат. С Богом. Свържи всеки автор с творбата му. Имаме един убит косачи, епически песни и сенки. Тук ще започна така, както ги помня. Елин Пелин е написал косачи. Сенки са на Пел Яворов. Сега ми остават единствено един убит и епически песни. Мисля, че епическите бяха на Пенчо, а един убит е на Дебелянов. Ами това е! Останахме с един непопълнен отговор, който не мога да се сетя. И не искам да пиша някакви глупости, затова просто ще го оставя. Предаваме теста и нека видим каква ще бъде нашата оценка. Много добър, 5.38. Окей, къде съм сбъркал, лад? Ах, колко съм зле! Цикълът разни хора, разни идеали не се състои от пътеписи, ами от фейлетони. Ето, виждате ли едно недочитане до какво води? Смисъл, аз го знаех, че от 4 части, само че изобщо не съм съсетил, че пише пътеписа, аз си перкам напреде и ужас. Окей, имаме една грешка и тук е било Елин Пелин. Което значи, че имаме две грешки и едното дори ми е от недочитане. Можех да изкарам и отличен. Но нищо, за тази работа ще погледна още веднъж уроците и следващият път ще се върна за отличен. Ако искате да направя още едно такова видео, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и линк към сайта също. И това ще бъде всичко от мен. Bye-bye!